Добър вечер, вие сте с централната емисия новини, аз съм Дебил Дебилев. Голям проблем се случва в ресторантите на Макдоналдс. С подробностите включваме на живо колегата ни Михаил Шишманов. Здравейте, дами и господа, чуваме ли си? Много благодаря на господин Дебилев за всичките интервюта, които прави на хората. Така, в момента сме пред Макдоналдс. Чува се навсякъде, може би, че са загинали или по-точно поразени храните в Макдоналдс. Така че, в момента Макдоналдс е точно зад нас и така. Там става голям хаос. Тръбите са затънени с храна и става големи бъгове. Има опашка, която чака точно пред Макдоналдс. Това не е добре, тъй като те с тези тръби си изкарват парите от храната. Така, много благодарим за интервюто. Това е от мен. Връщаме се към студиото. Благодаря, Михаил Шишманов. Аз съм Дебил Дебилев от новините на Нова ТВ. Същия човек, Нова ТВ. Аз съм Жоро Егенатов. Така, наистина, много благодарим и сега ще разкажа за още един не просто хаос, ужасен хаос. В Германия има ветровито торнадо. Там няма никакви хора и няма репортери, за жалост. Не можем да чуем, тъй като торнадото е над 15 км над морска височина над Германия. До планините става торнадото пълно с облаци и всякакви торнадота. Има и минита, рея се въздух навсякъде и хвърчат листа от дърветата. Навсякъде има пълен хаос. Това е от мен. Оскара за най-добър филм спечели Николас Кейдж за филма Скръбта. Сега е прогнозата за времето. Благодаря, Дебиле. Днеска времето беше сега е облачно, но сутринта беше слънчево, така че излизайте по-рядко навънка, защото толкова е горещо. Отново от вас в студиото. Благодаря ти, Викторе. А сега спортните новини за новите графики. Спорт! Здравейте, хора! Какво зрелище имаше само на скорошния матч Барселона срещу Реал Мадрид. Каква беше загубата и мъката на Реал Мадрид. Никой фен на Реал Мадрид не може да е ужане. 5-2 за Барселона. В началото Барселона много лекичко се отпуснаха. Тъй, че гола на Килиан Мбапе доведе до началния резултат на Реал Мадрид. Но след това имаше тотална обръщока. 5-1 за Барселона. Каква загуба само на Реал Мадрид. Накрая имаха едно положение от страна, което реши Родриго да бие. Би го и го вкара само в ъгълчето, тъй като вратарят Тер Щеген беше изкарал преди това червен картон заради ударът към Килиан Мбапе. И това сега обратно към студиото, за да може Михаил Шишманов да разкаже или по-точно да покаже какви графити бяха нарисували престъпниците в капана. Тъй като полицията още ги гони, това само аз знам, но всичко друго ще разкаже вашият репортер Михаил Шишманов. Графитите на стените са от бандити. И полицията още ги издирва. Ако ги хванат, ще бъдат задържани за 78 часа. Обратно към студиото. Здравейте! Това бяха новините на Нова ТВ. От мен. Това беше от него, Дебил Дебилев. и от мен, Михаил Шишманов. Чао! Довиждане!